дали неща, какво да правите? Да правите повече локс, т.е. имате задача да направите минимум 25 локка за 2 минути. Много по-здрав от вас, много по-силен от вас. Тоест, вие справите собствения стил спаринг, който справите. Просто правите някакви маханки на движение. Без никаква идея какво правите. Целта на упражнението беше да се представите човек, който е много здрав и много силен. Тоест, вие не можете да станете срещу него и да направите една дълга командация, тичете удара и просто да чакате и той да ви върне. Разбирате ли? С силен, с здрав противник не може да се сбивате. Ваша задача тогава да го надиграете, т.е. да има повече движение, повече единични удари, а не комбинация. Чух на комбинацията, ако той, примерно, той трябва да играе с мене. Той трябва да направи комбинацията, но дълго маса, 4-5 удара. Аз тук да вече, ако аз да ударя, той ще има много повече демидж, отколкото аз. Разбирате?